Създаването на видеосъдържание за интернет пространството е предизвикателна задача. В социалните мрежи и платформи се налагат стандарти, които се различават от широкоформатния стандарт. Ето защо направата на видео в някой видеоредактор в пропорция различна от 16:9 не винаги е лесна за изпълнение задача. Не е така обаче, ако използвате Capwing. Платформата работи с няколко приложения за видео, графика, аудио и анимация, които са интегрирани в едно общо, наречено студио. За да използвате пълноценно платформата, трябва да се регистрирате в нея. Това става, като се избере бутона Sign In горе вдясно. Очевидно, без Google или Facebook акаунт не може да се регистрирате. След регистрацията попадате на основния екран, в който ще виждате вашите проекти, по които сте работили. За да започнете работа по нов проект, избирате New Content. Така пред вас се зарежда работния екран на студиото. Проектите в Capwing представляват поредица от сцени, върху които са разположени различни обекти. Всяка сцена си има своя дължина, а преходът между сцените става автоматично, без ефект, но вие може да си добавите такъв. Можете да започнете работа по нов проект по три начина. Като качите ваш материал от компютъра, който може да е видео или изображение. Да копирате линк от YouTube или друга платформа с онлайн видеосъдържание или на чисто от празното поле. Създава се първата сцена. Вдясно е лентата с инструменти, която променя своят вид в зависимост от какъв елемент от сцената е избран. Ако не е избрано нищо, както е в случая, то може да се правят настройки на самата сцена. Най-отгоре са опциите за пропорция на сцената, а най-отдолу може да се избера цвета на фона й. Пълният набор от цветове става достъпен като се штракне върху кода на цвета. Вляво на работния екран се намира икона на първата сцена от нашия проект, под която ще се появят други сцени, ако се добавят такива. В горният край е изписано името на проекта, което може да се промени. В рамките на една сцена може да разположите различни обекти, като видео, снимки, графика и текст, които да се появяват в различно време. Ето как става това. За да вмъкнете текст в сцената, избирате бутона Текст от лентата в най-горната част на екрана. Появилото се поле с текст може да го премествате върху екрана на различно място, а с четирите водача в краищата да променяте размера на текста. С бутона, който се намира в средата под текста, можете да го завъртате. За да редактирате текста, е достатъчно да щракнете два пъти върху него. От лентата с инструменти в дясно може да промените шрифтът на текста, като изберете от предложени възможности. Част от шрифтовете не са кирилизирани, което е причина, когато изберете определен шрифт от списъка, той да не се прилага към текста. Имате три варианта за контур на буквите. Без такъв, с светъл или с тъмен. Ако искате текстът да се появи с анимационен ефект, то трябва да активирате таба Animate. Тук избирате някои от предложените варианти, като при необходимост правите настройки. Може да промените скоростта на анимацията от три възможности: бавна, нормална и бърза.
Когато се върнете в Edit, анимацията ще се повтаря непрекъснато. За да я спрете, трябва да натиснете бутона за пауза в лентата под екрана. От тази лента може да се позиционирате на определено място от анимацията. Нека добавим втори обект в сцената – картинка. Това може да направите като качите изображение от компютъра, потърсите такова в интернет, използвате преди това качено от вас или вкарате емотиконка от библиотеката на платформата. Избираме бутона Images от лентата в горния край. Нека потърсим изображение на смартфон. Избираме едно от намерените. Ако е необходимо, го преоразмеряваме, за да го разположим на определено място в сцената. За да се премахне неговият едноцветен фон, избираме бутона Erase от лентата с инструменти вдясно. След това посочваме цвета, който искаме да се изтрие от картинката, и бутона Remove Pixels. Връщаме се към сцената, като посочим бутона Done долу вдясно. Можем да променим начина, по който изглежда картинката, като посочим бутона Adjust. Тук може да променяте основни характеристики като прозрачност, осветеност, контраст, наситеност и размазване. Ако някоя от направените настройки не ви харесва, може да посочите Reset в десния край на лентата. Промяната на основни настройки на дадено изображение ви дава възможност да проявите креативност при неговото представяне. Но това не е всичко, което платформата предоставя. Вие можете да прилагате и готови филтри към изображението. Това става като посочите таба Filters и изберете някой от предложените варианти. Когато приложите филтър, неговото име става бяло. Потвърждавате направения избор с Apply Filters. За картинката можете да изберете анимация за появяване, като посочите таба Animate горе вдясно. Нека изберем Hue Rotate. Анимацията се изпълнява постоянно, но ние вече знаем как можем да я спрем. Ще добавим една емотиконка от библиотеката на платформата, която да потвърждава, че сме готови. Избираме Images, а след това Emojis. Намираме познатата ни емотиконка за потвърждаване, като с скролера на мишката превъртаме изображенията. Променяме размера, завъртането и разполагаме на подходящо място. Ако стартираме анимацията, ще установим, че трите обекта се появяват едновременно на екрана. За да променим това, избираме бутона Open Timeline, който се намира вдясно на лентата за превъртане. Тук всеки един от обектите е разположен в отделна пътечка. Хващайки началото на пътечката, може да се промени мястото във времевата линия, в което обекта ще се появи. С бутона Play може да се провери как ще изглежда анимацията. Когато сте готови, посочвате бутона Done горе вдясно. Сега ще добавим нова сцена към проекта, в която ще разположим видеоматериал, за да ви покажа какво може да правите с видеоклип в платформата. Добавяме нова сцена, като изберем
Add Scene отляво в работния екран. Добавяме видеоклип, като посочим Upload от лентата в горния край. Копираме линк към видеоклип от YouTube и го поставяме в полето в долния край на прозореца. Изчакваме да се зареди видеото в сцената. Ако натиснем бутона Play, видеото ще се възпроизведе. Екранът на видеото може да се разшири до желаният размер, като участъците, които излизат извън работната област, не се показват. Едно от най-добрите неща в платформата е възможността да обработвате видеото, което качвате като обект в сцената. Често се налага да се използват части от дадено видео, а не цялото. В случая ще отрежем само малка част от видеото в началото, която обяснява предимствата на 5G мрежата. От лентата с инструменти вдясно избираме бутона Trim. Като използваме водача от ляво на синята лента, намираме началната позиция на видеофрагмента. А с водача от дясно, неговата крайна. Потвърждаваме избрания фрагмент, като посочим бутона Done. Проверяваме с бутона Play получения резултат. Toward 5G, the next generation of wireless. It will be able to handle 1,000 times more traffic than today's networks, and it'll be up to 10 times faster than 4G LTE. Just imagine downloading an HD movie in under a second, and then let your imagination run wild. 5G will be the foundation for virtual reality, autonomous driving, the Internet of Things, and stuff we can't even yet imagine. Повечето потребители на видеосъдържание са свикнали да имат на разположение лента, чрез която да следят колко остава от видеоматериала. В нашия проект ще осигурим тази възможност, като добавим специален обект. Този обект се нарича Progress Bar. Добавянето на лента за дължината на видеото става от менюто Elements и избираме Progress Bar. Лентата се появява в долния край, като ние можем да я преместим до желано от нас място, както и да зададем нейни характеристики от лентата с инструменти. Toward 5G, the next generation of wireless. It will be able to handle 1,000 times more traffic than today's networks, and it'll be up to 10 times faster than... Capwing разполага със специфичен инструмент, свързан с видеото, който рядко се среща в платформи за създаване на комбинирано съдържание. Става въпрос за автоматично генериране на субтитри към видеоматериал. Ето как става. От лентата с инструменти в горния край на работния екран се избира Subtitles. Тук можете да качите ваши субтитри, ако сте ги създали преди това, или да направите в момента субтитри, като използвате бутона Add Subtitle. Създаването на субтитри автоматично се стартира, като се избере бутона Auto Generate. Появява се прозорец, в който трябва да укажете какъв е езикът във видеото. Тук можете автоматично да преведете този език на друг, като активирате опцията Translate Transcript into another language. Избирате езика, на който искате да се изпишат субтитрите и натискате бутона Auto Generate. Необходимо е да изчакате известно време, за да приключи процеса на обработка. След това може да редактирате всеки един от субтитрите, за да ги съгласувате с дикторския текст, тъй като преводът все пак се прави от машина.
За целта, първо пускате съответния отказ, за да чуете текст и видите съответните субтитри към него. Toward 5G, the next generation of wireless. It will be able to handle 1,000 times more traffic than today's networks, and it'll be up to 10 times faster than 4G. Синята индикация показва времевия участък, в който ще се покажат субтитрите, а вие можете да го променяте, но внимавайте да не се застъпват с следващите или предишните. Ако размерът на буквите е прекалено голям, можете да го промените от лентата си с инструменти вляво, както и да смените цвета с друг. Оттам може да окажете дали субтитрите да имат подложка или да бъдат с очертания на буквите. Или пък цялото поле на субтитрите да е с фон. Когато сте готови с редакцията, избирате червения бутон Done. Toward 5G, the next generation of wireless. It will be able to handle 1,000 times more traffic than today's networks, and it'll be up to 10 times faster than 4G. Когато сте готови с вашия проект, имате няколко възможности, за да го популяризирате в интернет пространството. Най-първото е да го свалите на компютъра като файл. Това става, като изберете бутона Експорт видео. Стартира се процеса на експорт на проекта в видеофайл, който може да проследите. Когато приключи, избирате бутона Download и записвате файла на компютъра. Забележете, че платформата поставя воден знак в долния десен ъгъл на видеото. От екрана, който се е появил след генерирането на видеофайла, можете да го споделите директно в някои социални мрежи и платформи, като щракнете на бутоните с съответните лога. Ако искате да изпратите линк до това видео, то трябва да изберете бутона Copy Link. Отваря се малко прозорче, в което има линк за копиране. Избирате бутона Copy в него. Получателят на линка ще може да види видеото в браузър, но ще има и възможност да го свали на компютъра си, както и ако иска да го редактира. Така че внимавайте на кого изпращате линк. В случая той е удобен, ако няколко души работите по един и същи проект. Това беше нашето запознаване с Capwing. Платформата има още доста възможности, които не успяхме да споделим с вас, но мисля, че всеки може да ги открие сам.